Съдия Цветан Ценов посегна на живота си на 18 февруари тази година. При зори той скочи от площадката между 14 и 15 етаж на блока, в който живее заедно с родителите си. Две експертизи сочат, че смъртта му е настъпила вследствие на удара с земята. И няма увреждания, които да не могат да се обяснят с падането от високо. В заключението на Софийската районна прокуратура е отбелязано, че не са установени доказателства за склоняване към самоубийство или за участие на трето лице, по какъвто и да било начин към настъпилата смърт. Това мнение обаче не е споделено от покрусените родители на покойния съдия Ценов. След внезапната смърт на сина им, те се довериха единствено на Канал 3. Изподелиха в редица интервюта, че той е бил подложен на нетърпим натиск от ръководството на Софийския градски съд до последния си ден. Лично председателят Калоян Топалов го заплашил да спре кариерното му развитие. Майката на покойния съдия Маша Стоянова допусна, че това може да е и причината той да вземе фаталното решение. Накрая вече отива и казва, че иска да се върне обратно в районния съд. И те какво му казват? Той му е казал, ти ще се върнеш, ти си първия, който искаш да се върнеш, няма да четеш за конкурс, никога няма да видиш по-нататък кариерно израстване. Той така се оплаши, той спадна в депресия, започна да взима лекарства и му казва, че аз взимам лекарства, не мога. И той му казал, аз от 4 години съм в депресия, по нищо. След разкритията на майката на съдия Ценов пред Канал 3, етичната комисия на Висшия съдебен съвет започна проверка по случая. Кадровиците на Тамида изслушаха родителите и впоследствие привикаха и Калоян Топалов за обяснения. Той от своя страна атакува семейството с обвинения, че са психично болни. Ние искаме да кажем ясно на хората, че той не е психопат, не е ненормален, ние не сме ненормални. Ние виждаме вече, че той отслабва, че не вечеря, че само се поти и го заведе, мой мъж го заведе при невролог и той ме казал, действително в много силен стрес, ето ти 10 дни болнични, отивай да си починеш. Когато представя болничния пред председателя, той ме казал, ти ще излезеш в болнични, обаче докладите ще стигна до тавана. И той ни един ден не ползва, отиди отново да си мъчи. Наблюдаващият прокурор също е отчел изключителното натоварване, на което е бил подложен съдия Ценов през последните си дни. Той споделял с колеги и приятели, че разглежда тежки дела, като тези за фалита на ЦСКА, имотите на мюфтийството и други. Отбелязан е и фактът, че Ценов не е спал 6 нощи и че е бил, цитирам, във видимо неадекватно състояние и неконтактен, както и че е посетил личния си лекар, невролог и психиатър. В крайна сметка, според прокурора не са намерени доказателства, че съдията е бил склонен към самоубийство. На базата на това той прекратява производството поради липса на данни за извършено престъпление.